198 753 лева от неплатени глоби към различни институции събрана в Добрич за първите два месеца на годината. Това са санкции на лица, пропуснали да платят задълженията си към органите на съдебната власт, КАТ, агенция Митници и други. От НАП Добрич напомня, че глобата, наложена от държавен орган, се внася в установения от закона срок в посочената от него сметка. След изтичане на този срок, взискателите изпращат на НАП глобите и наказателните постановления, за да бъдат предприети действия за събирането им. Ако и след изпратените от НАП покани за доброволно внасяне на сумите гражданите не ги заплатят, публичните изпълнители пристъпват към принудителното им събиране. По просрочени актове на митници са събрани над 82 000 лева. 27 000 са събрани за първите два месеца на годината от неплатени такси, глоби и разноски по дела, които не са внесени към съдебната система. Близо 49 000 лева са събраните глоби на КАТ, а тези по санкции на ДАИ са 19 000 лева. От НАП Добрич напомнят още, че всеки гражданин или представител на фирма, който поиска издаване на удостоверение за наличие или липса на задължение, е проверяван за това дали не дължи някаква глоба. В случай, че клиентът им има такава, той се приканва да се издължи преди да получи удостоверението или задължението се вписва в документа.